Окей. Чакай да си избера ново оръжие тогава. Смисъл, значи си фанал първата мисия, нали? Да. Не, искам това. Да, дръж го. Да, Кой ти? Тесла Канън. Окей. Имаш пред другите пистолети, деца са твърде MLG. О, Twinbot, колко време не сме били тук. What the fuck? Пожегалогрелка ли имаш? Да бащи не... Ти иска да ме застреляш с Тесла Кена. Чекай, какво? Симчо, бягай бе, човек. Окей, малко ми е сложно да хвана цаката. Симеоне, не се отдалечай много. Стой близо. Стой близо до Йоло Корпс. Водо! Добре. Гъджа. Нема! Пали! А кой е медика? О, Владо. Кой е медика е, ония труп там. Изгорял. Що ли е стал? Айде, ще попеем без него. На кой му трябва хелп? О! С Богом! Ама тук ще живея добре. Ще умреш преди мене. Или не. Горкия Гошо. Че умреш преди мене. Може трябваше да пуснеш адреналин малко преди да умреш. Деца кръста. О, кръста. Музичка за ушичките ни. Владо, виж си мапа. Видя ли го? Еко дай гадно от това. Холи шит, остава тук бе. Какво Какво то се сме има, случва? бе, човек? What the fuck? Божа, не искаш ли аз да взема флеймтролъра? Не. Ама защото аз сега съм отпреде, а пък ти подпали поне 5 човека, пък Да, ти сме... наистина, али той да го вземе. Е хубаво, добре, майната ви. Дайте рейди, де, Dead колко with път no трябва. kills, Dead with MVP. MVP. Дим. Гошо, Дим глупав ли да си? ме няма, Дим да те няма. Ей, трябва да правя някакъв епизод с Google Hangouts. Не. Що не, ще мога да се покажа яката мапа. Ще докараме кошмари на хората. Ето. Пак се скалата, бе! Фраг, бе. Не по мене. Заглещи се. Помощ! Човек, мина през него. Чек, ще умреш. Владо е почти мъртъв, ще трябва да пускаме хилинг кит. Водът ще мъртъв, ще трябва да пускам хилинки. О, чакай, може и без пощак да минем тази мисия. Да, вече няма да съм инженера. Писна ми. Ще съм медика. Не, Чули, за Владо? тази мисия не бъди. Не, точно за тази мисия ще съм медика, защото аз съм на Виж елитен. какъв е бъгъл снайпер, минава колешон през него. Да, бе, Абе, това ми е любимото оръжие, аз ще го ползвам. Вода хелп. Аре, умрете, бе. Не, ще минем мисията. Не, няма. Не ще, не, т.е. да, ще минем. Вижте ми трупа как е седнал, бе. Като младянец. Tell me like one of your French girls. Ай, Водо. Няма да сваня референса. Реферанс. Водо, може да се посрещаш мене. А може ли да убиваш ималите извънземни, де те гонят? Извънземни. Пришълци.
Клишалеци. Ти само на един удар ли умират с това? Не, трябва и малко време да Човек, изгорят. той е снайпер. Водо, хелт. Твърде заете да умира. Симчо косо мълча, бе. Не знам. Вау, Владо, дик му. Опитвам се да предпазя хората от така смилен глас. Абе, нищо няма гласа, бе. Сега сега Я нека... просто сега просто видеото просто и четиримата с някакви мутирали гласове, аз съм просто някакъв на Елт. решен. Yeah. Ще го хвана. Добро с него нещо. Yes, бе. Владо, ти си бил егатин кадърния. Вие сте некомпетентни за геймплей. Остави го. Дебели, добре. Гръмните изварили. Воу. Щупили го, бе, тапанар. Водо, тръгвай. Владо, какво направи? Айде, умрях. Умрях ти ли, бе, от ворковци? Още не. Воу. Чакай, пускам хил. Ела тука, бе, тапак. Ай на бас, че не може да скочите в унос дупка. Пред вас. Ай, Не. Вада, ай на бас, че не можеш да скочиш там. Ще дам 30 стотинки, ако скочиш в дупката. Ама е, не ли? Да, бе. Гошо, скочи в дупката, отиди си със стил, моля та. Отиди си със стил. Не, ще мина мисията. Чек. Ти си срам за България. Пак можеш да скочиш в дупката. Направи го. Накарай ни да се гордеем. Не. добре е невъзможното. Да, точно той може да я минеш просто. Гошо, само усираш всичко. Изтърва патроните, бе, гений. Да, така, тая част направо ще я мини сам. О май гот. Гошо, спартанеца. Човек, сега ще умреш, ако звъртавам. Red Cat on Drugs MVP. Виж как излизат Изкри от газа му. Да. Имаш един адреналин, може да го използваш. Да ги използвай го. Не сега, тапак. Oh shit, no scope с внимание. No scope. Не си гледа мерника. Чек, няма бяга. Няма смяска. Айде, умря. Ще ме изкефи да си мини мисията тъй. Гошо, чекай, кай минеш. О, гледай го става по тавана, човек, гледай по тавана коста. Зад теб. Не ми казвай. Запали ги като са на тавана, човек. А може ли? Сигурно. Чек, ще се О, не. Не, пан, изхвърлиха го от асансьора. отиди си с О, шит, много клипна. Много клипна. Много клипна песен. Тя ти свечи. Вау, Гошо. Отключих резачка. Вече аз Оби. Дето отключи Chainsaw. Това как Симеон е бил 0 извънземни. 14-48-59. Симеон Ей, що не си сложим два медика на този рунд? Вместо двама техника. Да, наистина. Да, Ам да. той си двама техника. Да, вместо... Ай, всички да сме инженери, човек. Здравери, стават инженери. Аре всички вземат по един адреналин. Това е най-полезното нещо в света. Видяхте ли колко време има да Пола жиш? за но. Не, между другото, не видяхте ли колко време има да жив? Видяхме. Аре, вземете адреналин. Чай ще взема Ти видя ли медикал какво ган. направих с Hornet Barrage? О, shit, че не трябва един търет за ония асансьор, тъй че някой ще трябва да е инженер с търет. Не, Владо просто ще вземе един търет.
Не такъв бе. Абе, такъв е. Бе, за кой имаме двама Special Weapons? Защото духа е за това. Не, двама медика, че то с... Имаме двама медика. Не, нямаме. Джек и двата ми... О, Chainsaw. Човек, ти беше най-якото нещо на света, обаче. Не, задръж го с Kill Beacon. Защото А, Medical Gun е хубав, ама... Водо, Kill вземи я Beacon Assault не Rifle. Вземи Assault Rifle, Водо. Не му давай акали. Ама той не знае как. Ама сега нямам и техно. да е. Симче, не трябва, спокойно. Щом за тази мисия не трябва... Я, Симеон има... Симеон има нещо ново, чакай Симеон кой. ли не трябва? Не, той принцип. Симеон има адреналин. Нищо не трябва. Да. Симеон, вземи го. Симеон, Не трябва. Оф. Да малко по-ще. Хора, Аре просто бързо да ми. Can't get the colony from here. Sweet home Alabama. резачка! Луп. Motherfucker, fuck the fucking cold, фрагове! Лопа. Оу, готини фрагове. Стой бе, лайненце, опитвам се Чакай, че да малко да хилна, бе. Чакай. пускаш ли? За Ела, теб. че тук в коридора. Шит, умирам. Яле, вичи, яле. Още аз съм Сте първо. стреляли, бе. Още едно! Пождаре. Кой не е другия медик, само да питам. Още, аз. Колко хилинг бика напусна? Не съм пускал бикън. Имам Medical Gun. Че аз трябва да вървя най-отзаде му. О, шит! Бързо минаем там. Не по мене, бе! Кейте с резачка е малко шит. Малко. Хил. Опа, ще умра. Пускай адреналин! Още един бикън. Така някой да гледа да ма гръмне. Окей, аз си откъде прešao, вече съм спален живот. Ти сега да умреш. Кой фрага? Спокойно, бе. Дистанционно. Враговете явно са дистанционни в тази игра. Чакайте, чакайте всички да... Трябваше ли да е медика? Айде, Водо, този път. Айде, Водо, този път. Симеон, махни се Чай така. да бас, че не може... Чай да бас, че не може да репиш, Ще ми Варела. написа десен клик, мене. Дали може да ма смачката, за да скакат пада от тавана? Ам дай един път мачка, бик, тук ти не помниш ли? А мен смачка вратата, помниш ли? Симеон, не отивай на майната си. Го ще направи. Водо, хил нима. Извън стеном се ли хилват? Ти си адреналин, бе. Отидох си с стил, бейби. Лоп. Окей, сега ще ми мисля Не да... излизаш от кръга, бе, тапанар. Аз не знам, защото се така лех. Не излизаш, защото си некадърен. Ош. Ще си минаш умре. Симеон, не си толкова стоп, бе. Аз ли, бе? Какво ще ме стреля поне 5 пъти? Не, аз те стрелях, защото ти стоиш пред мене и не стреляш. Виж, от тебе идва човек. Симеон се опитва да ги стреля с газа си. Да, той явно гледа нагоре. Що ще стрелям някой? Ай, вие сте много тъпи. Има оцели в мене! Един път като цел да има оцели! Куда направи човек, е?
Да. Ко беше ти сега? Да бе, успей. И Симеон да простреля.